вече хода, сега ще видите какво става тук в махалата. Тук режат крака, режат така, те са луди всички, сега ще видите пожар. Реже пръста куво, гледай са. Чакай, сега ще ви покажа всичко. Гледайте, чакай, как се обръщат услуж. Ето сега ще видите. Гледайте, тук пожар, тук. Мале, ужас. Аз ви казвам, това лудо се режат тук, бе, те краката, те са луди. Гледай тук как ще молят. Как турците правя видео. Показвам на хората махалата, какво е тук.